Нещо си се объркал или объркала. Ами, вече ние не сме готини. Не съм готин вече. Смисъл такъв. Вече няма големи ръки, няма големи бицепси, трицепси, няма голям трапец, няма гърди, няма, какво да обяснявам още, гръб и така нататък. Няма вече какво да показваме. Аз затова вече не се снимам, не правя клипове, не си правя снимки, защото вече нямам големи ръце. Какво да покавам, като нямам големи ръки, няма смисъл. Какво да се снимам да покавам, тогава, май. Няма вече големи ръки, май. Не сме готини вече, щом няма на големи ръки, бицепси, трицепси, трапец, гърди, гръб, рамо и така нататък. И крака, и предмишници. Не сме готини вече, това е. Тренирам. Знаеш ли какво тренирам в момента? Тренирам с проститутките, с компаньонките. Всяка нощ тренирам с тях. Знаеш какво хубаво тренирам? Така, това е вид спорт. Полов атлет. Разбираш ли? 7 тека. Едно след друго. Всяка вечер ги клатя. Люшкам ги. Качвам ги на въртележката, на люлката и люшкам. Люш, клатя ги. Здраво. Знаеш какво? Здраво ги клатя. Клатя ги. Дай. Знаеш като тренирам с тях? Качвам ги на въртележката, на люлката директно и ги люшкам. Ей тъй. Дай. Тренирам с момиченцата. В момента тренирам с момиченцата. Това е положението. Нямаме големи ръки, ама поне всяка нощ. Боцкам. Карвам го директно в проститутката.